потребители на YouTube! Аз съм Ето Димитрова и днес ще направим един клип с моята приятелка Стефи. Да. Ние ще играем на огънче и вода в сайта за игри Free. И нека започваме с нивата. Така, първо ниво. Така. Нека стартираме. И тръгвай. Първо ти. Така. Ей, аз изгорях. Защото... ето така вече се гледа. Ред левел. Така. И... Готово. Ой! Качва се на отивай. Значи, натлъча копчета много, не разбирам. Така. Натискай. Първо ниво е най-лесно. Готово. И второ. Да. Ой! Паднах. Нещо... Готово. Ей да. Ех. Айде да влизай. И първо ниво завършено. И... Дай 5. С шестица. Второ ниво. Дали ще го минем? Сигурно. То е лесно. И давай. Ех. Мерси. Сега аз съм първо тук. И чакай да се завърти. Браво, бе! И път. Ей, браво! Минавай. И готово. И второ ниво завършено. Отново са шестица. Го минахме. И трето и той. Сигурно. О, това ми е любимото ниво. Сега трябва да се разминим. Хоп. Сега трябва да се вземем. Готово. Не беше толкова трудно. И второ ниво завършено. И пак шестица. Да. Както виждате, до сега всичко не е зелено. Ето. Ще минем само няколко нива, докато ни омръзне. Да. И сега това ниво е малко трудничко. Сега ти трябва да пътнеш камъка, докато аз стоя върху това. И да скочиш върху. Ще не става, бе. Нека започнем от начало, защото не става. Май не трябва ти да си отгоре, а да изчакаш то да падне по-надолу. Да, сигурно така. Ще пробваме наново. И така, нека започваме. Давай. Така. Да, така трябва да има. Сега скачай ти. Така. Сега ти трябва да издим натиснеш бутончето. Скочих. Така. Сега трябва да се махнеш там, за да аз не изляза. Готово. Така. Таки малко по-трудно са. Така, аз трябва да скоча чак на онова. Но тук да, ще ми е по-лесно. То. И... Давай. Добре, че беше онова, иначе съм загубена. Така,
И това е с петица. Ама няма нищо. Така. Сега кое ниво да пуснем? Това? Да, е това. Добре. Уф, майко, тръгвай. Сега нека разберем какво трябва да правим тук. Сега ти там отваряш. Тук си взимаш тя. Да, да. Аз всички да ги знам. Стивите май... Той се... Не така. Сега... Ако бутна ония камък там... Да. И аз тук идвам. Тук ти пудиш това. Да, трябваше така да го направим. Ти скочи върху това. Аз да ти бутна камъка и ти да следнеш такова, ще да вземеш това. Я да видя аз дали ще мога да скоча. Пожелай ми късмет, дали ще скоча. Не мога, ти трябва. Да видиш. Така. Давай, напред. Ако далече малко камерата. Така. Сега аз... Първо аз качвам долу. И сега ти трябва да ми отвориш там. Да бутна камъка. Да ще взема кристала. И давай, качвай се върху това. Тук. Качи. Така. Лъка не става, бе. То май първо трябва ти да махнеш камъка там. Компютъра ми натежа на крака. Не знам. Да почнем на друго ниво? Да. Това е много странно. Да, това е много странно. Как? Ето бе. Ти сега слизай от тук надолу. Нали скочи? Скачай долу. Тук. Ето готово. Така сега. Ама това аз трябва един от двамата да стои там. Чакай, аз ще отида. То няма как. То няма как да влезнеш там. Да. По-добре някакво пък. Да. Бутна го в ума, бе. Пуснала. Крака ми, спираме за малко. Как ми се схвана крака. Така сега ще пътна така. И здравейте. Ето ни отново. Така. Сега ще пуснем друго ниво, защото това не се видя малко сложно. Ето. Това ще по-сложно е. Иначе. Добре, нека опитаме. Да. Ти май ти оттам трябва да минеш. Така, давай сега ти напред. Така. Сега аз трябва да отида тук. Да си вземем кристалите. Така, иди там да качиш това. Ма то трябваше... И това не можахме да го направим. Не, върни се тук, ти тук и изпочи. Това е тук. Да. Иначе няма как да стане. Трябва да се връщаме. Чакай, че е камерата.